Как ще учат студентите? Ще се допусне ли присъствено обучение в университетите? Висшите училища ще започнат втория семестър или онлайн, или смесено. Студентите ще се връщат присъствено само за практическо обучение. Това показа проверката ни в някои от най-големите университети у нас. Всички се надяват обаче при подобряване на епидемичната обстановка да се върнат в аудиториите поне за втората половина на втория семестър. Повече от Елиана Димитрова. Проверихме как ще започне втория семестър в 5 от общо 50-те български висши училища, Софийския университет, Медицинския университет в София, Техническия университет в София, Техническия университет в Габрово и УНСС. Всички те сега са в сесия, а после ще започнат по различно време втория семестър. Той ще бъде или онлайн, или хибридно, там където без практика не може. Всички университети спазват заповедите на здравния министър за обучението си. В Софийския университет вторият семестър започва в края на февруари хибридно, как е в другите висши училища, вижте. Вторият семестър в Медицинския университет в София започва на 1 март с хибридно обучение. Дисциплините, които позволяват и специалностите, ще се провеждат онлайн теоретичното обучение, а когато има възможност, практическо обучение при спазване на всички мерки, разбира се, малки групи, студенти на голямо разстояние с удължен график. На практика ще идват студентите, които учат, например, за медицински сестри и трябва да се научат да слагат инжекции, да правят манипулации. Или пък студентите, които учат за зъболекари и работят с макети като тези. Голяма част от специалностите не могат да съществуват без практическо обучение. Кандидат студентската кампания тук започва през март. Изпитите ще са през юли в присъствена форма, но ще продължат 2 часа по-малко. В Техническия университет в София вторият семестър започва на 22 февруари онлайн и ще продължи така най-вероятно до края на април. Докато епидемичната ситуация не позволи изцяло да променим формата, при всички случаи се надяваме, че през втория семестър ще има поне половината от него възможност да имаме присъствено обучение. Веднага, щом обстановката позволи, присъственото обучение ще се възстанови, защото е изключително важно за инженерните науки. Кандидат студентската кампания тук започва в края на март и за втора поредна година ще е в онлайн среда с онлайн квестори. В Техническия университет в Габрово вторият семестър започва на 31 януари хибридно. Първо стартират онлайн лекциите, а на 8 февруари и обучението в присъствена форма, практически и лабораторни занятия. Системата е гъвкава. Без да губим и да разместваме графици, ние можем да се движим в онлайн среда, изцяло в присъствена среда или хибридно. В УНСС в София вторият семестър започва на 1 февруари онлайн и ще продължи така до края на април. Съгласно заповедта на министъра на здравеопазването, срока за подобно неприсъствено обучение е до 30 април. Надяваме се, че ще има промяна в националната регулация и тази заповед винаги може да бъде променена. И тук се надяват на присъствено обучение към края на семестъра. Опитали да учат хибридно в началото на годината, но се оказало, че и при ограниченията в огромния университет влизали по 10 000 души. Кандидат студентската кампания на УНСС започва на 15 февруари. Изпитът е електронен, като се провежда в тестови център.